И здравейте хора, ето днес с втория клип на Clash Royale. Или с втория клип от всичките ви. Това е първият ми клип на Clash Royale, но имам и друг първи клип, в който аз се представям. Имам Graveyard и Miner. Или барбираните са ми слаби. Осмарен съм, ето ми купите, не ме хейтете. Да е научи най-добрия клон. Ето това е един дек на един мой приятел. Този дек аз си го измислих. Този дек пак аз си го измислих. И с него примерно си играя на батъл. Виждате, джад скелета ми е 4-ти левел. Този дек пак аз си го измислих, а този дек е на един мой приятел. Си апгрейдвам тези неща, защото аз не ги ползвам в този дек. Аз ще апгрейдвам картите в този. Аз трябва да се апгрейдна други карти. Те хора, класик, черниш няма да правим. Ще играем френдлета. Тихо има още един в играта. Сега ако ми приеме, ето приеха ми. Това е, нека да видим кой е, колко. Той мисля, че беше 4-та или 5-та арена. Не помня. Но да видим какво ще направим. Принцес. Ау майко. Чак третия. Може. Пускай бе. Браво, много си про. С гарнитура баце. Ето така ще направим, ето така ще направим. Джанта ще удари само 2 пъти. Ще пусна тук Хограйдър. Не знам защо го правя, но така. Направих секунда. Давай, дай му! Мама ти. Не. Хора, понякога като загуба и ми е малко гадно, понякога много се ядосам и не знам просто какво говоря. Или ако съм много напрегнат. Брат, кой ще пусне, бе? Окей. Ти така искаш, окей. Ще играем по твоето, по бръството ще играем. Брат, сори, бе! Мамо, даде. Охо, този има много силен гоблин барел. What the fuck? Принцеска. Та принцеска. Та принцеска. Блокиря трети ляв. Майко един като зеленчко. Хора, ще има и други клипове на Clash Royale. Така че се тревожете, ще съм този. Разбира се, ще снимам на Need for Speed. Ще снимам на Need for Speed No Limes, нали. Разбира се, че ще снимам на абсолютно всичките игри, които са на телефон, защото аз по принцип нямам компютър. По принцип няма компютър, ама по принцип е така. Имам компютър, но ми разкиса. Той строи 20. Брат, как там ще послушам? Охо, тук ще пусна един джан скелетан и пускам ще Fireball, бай. И ще направим нещо. Ако пуснем. Нещо му пускай. What the fuck? Втора загуба. Преди малко направих една загуба и сега още една загуба. Ръкът ми боли. И направо... Хора, предлагайте ми декове долу в коментарите. Аз ще ги направя ето тук на този дек, защото не ми много харесва. Просто исках да има балон, грейвярд. Балон и грейвярд исках да има задължително и заради това. Това са ми левелите на картите. Ето ги тук.
Ето, Hog Rider 5, Валка 5, Wizard 5, Fireball 5. Опа! Баба ми звъни, извинете хора. И това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал и чао-чао!